баклажан, тиквичка. Обаче да ви покажа озеровския. Значи тук долната китка вече е обрана. Това е първата китка. Това е втората китка, където е останало само едно доматче, такова някакво много късно, нали? Трета китка, която това не мога да го събера в пакетче, затова е така, нали, ето домата, той се вижда, нали, като размер какъв е. Покрай него, нали, също вижда са другите са обрани и те бяха горе-долу със същия размер. Ето, нали, къде са другите чепки. Продължаваме тук следващата китка, която, нали, сега расте. Тук се оформят нови доматчета. Тук малко на по-късен етап и те ще се покажат. В смисъл не е празни, а те първа те ще се покажат. Така както примерно този, нали, всичко друго е обрано, нали, той е малко по-късно. След това е следващата китка, която, ето, за какво иде реч тук, нали. После е следващата китка, нали, това е вече на височина към 1,80 м. Оттам нататък продължава, ако мога да приближа, нали, цветове има, които те първа ще цъфтят и още по-нагоре са вече следващите чудеси. Така. Това е по повод на малинов озаровски в контейнер. Така изглежда. А има и по-зле. Ето вече са виснали на... Много ги виждате тук те, накъде. Там горе са им доматенцата. Въобще не мога да стигна до това и да ги сложа в пакетчета и тях. Ама ето и тук вървят така на съседното. Многобройни. И нагоре се виждат вече, ето тук следващата китка на 2 метра. Хората ги чупят на 2 метра. Аз съм ги оставила като лияни. Даже от другата страна имаме, така съм пуснала вече по това да върви. Толкова по отношение на доматя.